Онези от вас, които следят поредицата приказна колекция на издателство Egmont България, която се разпространява с вестниците Труд и 24 часа, със сигурност очакват 10-то заглавие. За останалите, никога не е късно да се присъедините към необятния свят на приказките и да поставите начало на своята колекция. А защо това да не е излизащата във вторник, 12 юли, книга «Спящата красавица». Базирано на едноименния филм на Дисни от 1959 година, изданието разказва историята на дълго чакано дете, принцеса Аврора, която била орисана с много зла участ. След като се родила малката Аврора, царят и царицата вдигнали голямо тържество, на което поканили знатни гости и трите добри орисници Флора, Фауна и Лъчезария, но не удостоили с покана лошата орисница Злодеида. Разгневена, че е пренебрегната, тя дошла на гощавката и орисала принцесата, когато навърши 16 години, да ободе пръста си навъртено и да умре. Това зло предсказание обаче било смекчено от третата добра орисница, която казала, че девойката само ще заспи дълбок сън, от който ще я пробуди целувката на истински влюбен в нея момък. Вероятно всички знаем как се развива историята по-нататък и какъв е краят и красивите илюстрации в изданието на Egmont България ще ви накарат с радост да преживеете дългоочакваната целувка, с която принц Филип ще събуди спящата Аврора и ще я направи щастлива. Книгата ще ви даде възможността да се потопите и в атмосферата на филма от далечната 59 година, който и до днес се счита за една от най-успешните анимации на Дисни, създадени по класически приказки. И това вероятно не е случайно. Продукцията на Спящата красавица отнема почти цяло десетилетие. Работата по сюжета започва през 51-а, като тук авторите използват главно елементи от приказката на Шарл Перо и от едноименния балет на Чайковски. Идната година е направено озвучаването на филма, през следващи за 5 художниците на Дисни разработват самата анимация. Авторите се концентрират върху една нова, по-стилизирана визия, която преднамерено се различава от визията на излезлите преди това два филма по класически приказки «Снежанка и 7-те джуджета» и «Пепеляшка». Така след близо 10 години работа, на 29 януари 59-та в кината излиза най-скъпия правен до този момент филм на Дисни «Спящата красавица». И въпреки, че първоначално критиката не приема много добре лентата, филмът защитава достоинствата си още през следващата година, когато получава номинация за Оскар за най-добра музика към филм и Грами за най-добър саундтрак. Днес Спящата красавица е сред най-обичаните анимационни приказки от поколение деца и е получил признанието за един от най-добрите филми на всички времена. Не пропускайте и идния вторник, 19 юли, когато ще се появи Снежанка и 7-те джуджета, и 26 юли 101 далматинци. Поради огромния интерес от страна на читателите към поредицата, тя ще бъде допълнена с още 6 заглавия. Предстои да се срещнете с Пинокио, Аладин, Търсенето на Немо, Аристокотки, Камбанка и Рапунцел и Разбойникът. Приказна колекция достига до вас благодарение на издателство Egmont България и се разпространява с вестниците Труд и 24 часа на промоционалната цена от 8 лева и 89 стотинки. Всяка закупена самостоятелно книга струва 7 лева и 99 стотинки и може да бъде намерена на всички места за продажба на периодични издания. Не пропускайте възможността да се насладите на всяка от тези чудесни приказки.